Започваме с една история от Пловдив. Николай Беремлийски ще ви срещне с Георги. Той работи в работилницата на баща си за ковано желязо, но е и актьор. Георги от Столипиново, който играе в трупата Столивуд. Той знае, че желязото се кове докато е горещо. Аз обичам нашия занаят, традиции, много ми харесва, защото мисля, че е част от изкуството. Знае и, че изкуството оставя следа. Аз съм част от театрална група Столивуд. Америка си има Холивуд, Индия Боливуд, ние си имаме вече и Столивуд. И вярва, че чрез личния си пример може да допринесе за по-доброто бъдеще. Злото е заразно, доброто също. Той е Георги от Столипиново. В сърцето на Пловдивския квартал, между звука на чука и пламъка на огъня, 23-годишният Георги учи занаят. Не само как се работи с желязото, а как се кове характер. За мен е важно да помагам в работилницата на баща ми, защото смятам, че това е мой дълг като момче в семейство като нашето и смятам, че това е правилно. Разшири го малко, да е по-плътно там. Добре. Аз много обичам, когато правя грешки, баща ми да ме поправя, защото той винаги ме е учил и преди и сега. Винаги ме е показвал кой е правилният път. Да е честен човек, нали? Да няма някакви честен, трудолюбив, нали? И това, което иска да го постигне, да го направи с честен труд. С честен труд се постига всичко в живота. Мечтая да правя добро, да бъда промяната, която искам да видя света и да се развивам към целите си, нещата, които обичам да правя. Работилницата за ковано желязо не е просто бизнес. За Георги тя е училище по търпение, отговорност и чест. Търпение, труд и дисциплина. Това са много важни качества, които според мен един човек трябва да притежава и не само в работата, но и в живота. Аз реших, да взема голямата дъщеря с теб. Как да казваме? Ти дори не си ме питал! Когато не е в работилницата, Георги е на сцената. Циганин съм. Детството ми босо прошумя с катун под нощи хладни. Ала нож в джоба аз не нося. И не дебна кон да ти открадна. Театралната група, от която той е част, е съставена от 12 души – българи, роми и турци. Според ръководителя на Столивуд, съвсем скоро предстои към екипа да се присъедини и жена от чешки произход. Имаме супер талантливи млади хора, а и не само, които имат нужда от, може би, малко подкрепа от обществото, от семейството, за да продължат да се развиват. Актьорите от Столивуд разчитат на дарения от публиката. Репетират в сградата на местното читалище, където няма сцена, но пък има много ентусиазъм. Нашите стени са галерия, а сцената ни между градината и асфалта. Аз вярвам в тази група. Тези младежи да бъдат показ за пречупването на дискриминационния процес вътре в българското общество. Първата ни основна пиеса се казва "Ромска сватба". Сюжета е как младоженеца не иска да се ожени, но неговите родители го карат да се ожени млад, защото това е важно за тях. Честно казано, аз в самата пиеса играя себе си, а младоженеца. Моите родители искат да ме оженят, защото това се прави така по традиция. Аз съм на 23 години, но според тях вече съм възрастен и е време да се оженя. Циганин съм. От волия ядох, водих мечка в пек и снежна киша, а от скръп не пея като дядо. Дом си имам и на книга пиша. Изкуството обединява хората. Изкуството учи хората на друг начин на живот. То ги образова, показва им една друга гледна точка, че мечтите са реалност. Когато съм на сцената, аз нямам задни мисли. Когато стъпвам на сцената, аз съм себе си и се фокусирам върху моята пиеса, моя персонаж и това ме кара да се чувствам добре. Избягвам от стреса, от проблемите и се чувствам много добре и се радвам да
запознавам хората с изкуството. Искам да помагам на младите деца в квартала, който живеят. Много бих искал те да се включат към нашите инициативи, за да им бъде интересно и така да се научат и на онова възпитание, според мен, което е много важно, да сме заедно, да си помагаме. Това, което правя, е да продължа моята мисия, за да може да мотивирам онези, които ме подкрепят и ако е възможно, нали, да променя възгледите на тези хора, които, да кажем, имат лоша представа за ромите. Ние сме тук, за да почистим част от боклука в квартала. Мечтая да живея в чиста махала и да сме обединени, да си помагаме заедно и да се подкрепяме. С моите приятели много искаме да организираме фест, в който се събираме и чистим квартала заедно. Предстои ни да направим една анкета в нашата фейсбук страница "Жители на квартал Столипиново", за да може хората да изберат кой ден биха искали да се включат, за да изчистим заедно квартал Столипиново. Заедно можем да постигнем много повече. Един за всички и всички за един. В един квартал, за който често се говори с етикети, Георги избира да бъде глас. Глас, който твори, вместо да спори. И се надява посланията, които отправя, да достигнат до всички, за да може да живеем заедно, като по-добри и успешни хора. За мен е важно да дам най-доброто от себе си. Пък това какво ще се случи, го оставям вече в Божиите ръце, както се казва. Нека плиска буен дъжд, небето да трещи и буря зла да стене. Не главния през нощ, а ток ми свети и света улавям с антена.